Попангеловата къща е най-старата запазена постройка в Трявна, строена през втората половина на 18 век. Тревненската възрожденска архитектура е истински феномен от национално естество. В нея през 2023 година бе открит и най-новия музей от голямото семейство на специализирания музей за резбарско и зографско изкуство в Трявна. В експозицията «Строителство» се проследяват етапите в развитието и постиженията на един от основополагащите етапи на Тревненската художествена школа. В експозицията на къщата музей може да видите умело изработени макети на емблематични тревненски сгради, макет на площада на града, заедно с часовниковата кула. Ще се докоснете до истински триизмерен дигитален образ на едно вече изгубено културно богатство, каквато е била Шарената чешма. В експозицията намират място и реплики на архитектурни планове и чертежи, създадени от ръцете на големите тревненски дюлгери. Ще научите за безспорните шедьоври в архитектурното изкуство на архитектонт Димитър Сергиов, на първомайстор Генчо Кънев Големия, на Оста Генчо Новаков, на майстор Георги Колев и много други представители на най-старото направление на прочутата школа.